Здравейте, приятели на Max Out България, аз съм Жоро, а в момент съм някъде из дивите прерии на Пловдив. Ето, може да го покажеш тук. За какво става въпрос? Или този път ще поговорим малко за смартфоните като цяло. Било то Android, iOS или просто Windows 8 Phone. Както знаете, Windows Phone, това предимно го използват, тази операционна система ползват предимно Nokia, понеже те така настоятелно си държат към Microsoft, понеже не искат да минат към Android. Друг е въпросът, че някъде в някои от американските форуми бях чел, че изпълнителният продуцент на Pacific Electronics и нещо от този сорт ще вземе част от Nokia, ще бъде закупена под името на Nokia и ще бъде пуснато с Android операционна система самото устройство. Nokia имат и доста хитови модели, особено от серията на Lumia. Знаете, страхотни характеристики, страхотни камери, страхотно поведение на операционната система. Все пак потребител, който е използвал iOS или Android, би му дошло малко по-трудно. Макар че за 20 минутки всичко е научено. Главният проблем може би в това, че е ограничено от към приложения. Макар че не се усеща кой знае колко от обикновения потребител, но ако си някакъв хардкор геймер или нещо такова, просто нещата идват малко по-бавно при теб. Windows използват и HTC на някои от тяхните модели. Мисля, че има и, ако не се лъжа, два модела, именно Windows 8 Phone се казва. И като цяло доста успешна операционна система. Сега идва ред на iOS, както знаете, това е Apple. Понеже знаете, опитаха се да наложат един закон, поискаха да бъде осъществен, всичко, което започва с I, да бъде тяхна собственост. Де факто, ако си казваш Иван, си тяхна собственост. Ако си казваш Иванка, отново. Естествено, в съда са им казали, вие луди ли сте, бе, как ще стане тази работа, и са ги изпратили по живо поздраво. Стоящата версия на iOS, последната е iOS 7. Естествено, тя още в бета версия и тук идват малко странните бъгове, които се получават при тази операционна система. Именно имаше такива сравнования и всичко, което си му е реда, между iOS 6 и iOS 7. Съответно, какво се получава? При iOS 7 пускате някаква игра, било то, примерно, да кажем, Nova 3 или Nova 2, някаква игра просто си сваляте и има голяма вероятност да не виждате текста на самите полета. Де факто виждате картина, но няма визуализация на текст, което е малко кофти случай. Но да не забравяме, че това все пак е още и бета версия. iOS като цяло е една доста успешна система, все пак Apple я разработват, доста оптимизирана за тяхните устройства. И какво е хубаво в случая, че всяко едно Apple устройство, било то iPhone 4, iPhone 5, всяка една игра, всяко едно приложение, просто няма как да не бъде подкарано на това устройство. Други въпрос е, че има доста функционалност самата операционна система, но лично ако си бил потребител на Android или на Windows 8, не вярвам, че ще е толкова лесно преходът. iOS 7 има доста сериозен апдейт, който го прави една идея като Android, именно с падащите менюта, флипшитата нагоре, самото нещо наподобява на Android Experience. И идва време вече да поговорим и за Android, тази система, която използваме и ние, както се вижда, понеже не знам, аз съм нямал кой знае колко възможност да се докосна до другите две устройства, по-точно в другите две операционни системи. Та, според мен Android е най-бързо развиващата се операционна система, най-много устройства има под нея и следователно най-голям избор на приложение има. Мисля, че надхвърлят над 1 милион в Google Play. Има супер много разнообразие от приложения, от игри, от устройства като цяло да си избирате. И като цяло наистина един богат избор. Мен ако питате, няма значение дали ще бъдете на Android, на iOS или на Windows 8. Важното е всичко да покрива вашите изисквания и да сте доволни от вашата машинка. Все пак няма значение дали си на Windows 8, дали си на Android или на билото на iOS. Няма абсолютно никакво значение. Важното е вие да сте доволни, важното е да ви върши работа и да! Това беше за този кратък влог. Гласувайте, коментирайте, абонирайте се за нас, прегледайте нашата Facebook страница, там ще има публикуване и на някои новини от към този свят на развитието, този кръг на развитието, било то към операционни системи, новини и така нататък. Може да прегледате нашия Ask FM, за да зададете вашите въпроси, ако имате такива, и до следващия път.